Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спорт, което в днешния ни случай е изнесено в кабинета на изпълнителния директор на Созопол Румен Димов, където може да спазваме така необходимата социална дистанция от 2 метра. Измерява се. Ударихме една рулетка. Маските са тук, а? Маските са до нас при необходимост и някакви съмнения. Господин Димов, може да започнем по най-актуалния въпрос. Честита промоция вече, можем да кажем, във втора лига. Заслужено ли Созопол стигна до тук? Аз мисля, че напълно заслужено. Не само аз. И доста хора от вчера, след като излезе решението на Футболния съюз, ни поздравяват и непрекъснато телефоните не спират да ни звънят. Всички казват, че нали, ние сме отбора в Трета лига и Югоизточна, която заслужава най-много. И се радвам, че така стана. В крайна сметка, това място, което го заслужихме, първото място е с много труд и пот на всички в този клуб и наистина заслужаваме, за да влеем в втора лига. Действително беше положен много труд, това се видя и през играните мачове през сезона, но все пак вчера се получи едно възражение от клуба на Марица. Как бихте коментирали позицията на съперниците? Ако бях на тяхното място, и аз щях да реагирам, щеше да има някаква реакция. Напълно разбираемо е всички клуби, защото първенството не се доигра до края, но след като има решение, а това решение не е тук така прието от Футболния съюз, изключително правилно постъпиха, защото ние непрекъснато четеме и особено хората, които сме в сферата на футбола, се интересуваме и сме запознати, че трета италианска приключиха, в Шотландия казаха стоп на аматьорския футбол, в доста страни, така че това не е прецедент. В Белгия това не е прецедент. Напълно адекватно решение, тъй като аматьорския футбол има наистина по-специфични изисквания към футболистите и към провеждането на самия футбол, които не могат да се спазват така, както е в пандемия, когато има извънредно положение. А реакцията на другите отбори е разбираема. Нормално е, но в крайна сметка ние сме си го заслужили това място, да бяха първите.